Si namerím niečo po casual. Aj Crest Manor, šestic. Ucka. Ressamo un nettame te. Cioè, il pitone. Няма само този квартал. Добре, то е лесно ходенето до там. То се е видял. Опа! Мани, тия ми дори е безплатно. Speak quickly. Hey for Sylvanas. Get moving. Две минути, братле. Как две минути, бе? Ама не сме друид парти въобще.
Без това няма ми трябва тия прости. След два дни почвам ванилата. Ето, меч бе. Бати бъгавата история, заклевам се.
Ти успех. Watch your step. Watch your step. Interrupt. Watch your step. Watch your step. Watch your step. Watch your step. Хайде да им обясна, че ова демиджа има е под всякаква критика. Watch your step. Watch your step. The thorns seek your soul. Finally free. Where you come from? Is it considered polite to murder your hostess's servants? On second thought, don't answer that. I can tell by your dumb expressions that in your corner of the world, the concept of a home not made of dung is likely new and exciting. Excellent.
interrupt. Interrupt. Watch your step. All staff to the kitchen. Watch your step. Shockwave. Interrupt. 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 Move us.
Interrupt. Interrupt. My sisters will end you. Interrupt. Defensive. Defensive. Interrupt.
Interrupt. Move, boss. Interrupt.
done it. Gorak Toll has been banished. See? There is nothing a strong arm and a sharp steel can't fix. Thank you, heroes. You've broken the coven and released us from Gorak Toll's power. We are in your debt. Я, Дракуче! Здравия желаем! Е, сега ще се завърда. Добре съм, благодаря. We'll be right back.
Тук съм, пичове. Значи, това е... В момента правим подготовка за класика. Настроям си OBS-а и така нататък. От класика нататък правим почти 8 часов стрим. Право ще се разкъртиме на този класик. И ние сме единствените. Що още е кисна тука? Я да видиме, щехме да правим някакви дънджени. И само ние същи куклички ли ми дава за това, бе? Баси майка ти. Добре. Има ли хайп за класика, пичове? Колко? 4 дни? 4 дни! И се почваме. Че слезна до пристанище, това да си оправя мисиите първо. След това ще го мислиме. О, класика. Задължително Warrior танк. Задължително. Едно време съм бил танк в класика. И сега отново ще бъда танк. Най-гадния, неблагодарен спек в играта. Дига се трудно, играе се трудно, трудно се събира гиер, за да генерейтваш достатъчно трейд, трудно се събира гиер, за да имаш нужните резистанси за съответните райдове. Абе, супер шивана работа, обаче направиш го веднъж, цялата игра е в краката ти. Ай, на всичкото отгоре, Warrior-а е брутал в PvP. Аз имам и Pocket Healer, така че моят проблем е решен. При всички положения, на здраве на всички. Пълнолетни! По-късно ще влезна да направя и острови. Значи Warrior-а е най-тегавия клас за соло левелинг. Най-най-най в света. Няма по-тегав клас от него за реалми. Шазра е нашия реалм. Гилдията е United Clans. Там ще бъдем, обединихме се от много български и хорски гилдии, свърза се гилдмастера с нас, направихме нещо като обединена гилдия. И също така, което е по-интересното, най-голямата алианска гилдия, съответно, само момент да се сета името им как е, да ме извинат,
Old School Criminals, точно така. Те ще са на същия реалм и ще става едно истинско мазъл. Брутално ще бъде. Не, не, братле, не е пиринско. Това е най-готината, натурална бира, винаги оставаща, една и съща, с всички просоти, и това е Риана. How you doing, man? Без да им правят никакви видове реклами, но това е бирата, е българска бира. Една от малкото, които остава годна за консумиране без странични ефекти. Нали? Така да се каже. От сорта на главоболие, киселини, повръщане, гадене, забременяване и така нататък. Не. Old School Criminals бяха пуснали анкета с и той Guildmaster им там е малко опака работа, той какво каже, това става по общи линии, но мисълта ми е такава, че те мислиха да се местат, обаче се отказаха в последния момент. В последния момент се отказаха и това е последното, което знам, че Old School Criminals остават на нашия сервер. Да, Стефан е гилдмастъра на United Clans. Не го познавам лично, до сега ми изглежда симпатяга. Доста така събран човек е, смисъл, не е някакъв супер агресивен или супер лежерен, доста обран е, има подход към хората и това нещо ме навява на мисълта, че от тоя гилд, да, знам какво ще кажете, българска гилдия, ще станат олелиите, ще почнат да се карат за предмети, за лидерски постове, за това. Да, обикновено така е в българските гилди, но се надявам този път да не е така. Стефан, предполагам, че няма да позволи да се случи такова нещо. А ти в къде смяташ да играеш класик? Айде така, аз ти казах всичко, сега ти ми кажи къде смяташ да играеш класик ти. И в кой реалм, Хорда, Алианс, как ги виждате вие нещата? Аз ще си пускам мисики през това време, докато вие го обмисляте. Интересно ще е, интересно ще е. Някакви пичове. Ето. Ето, това ми е Pocket Healer. Его. Его Pocket Healer ми, който тя ще играе Priest пак в United Clans. Беше прецакал Гилтран, който има достатъчно гиър за добре, обаче. Значи заклет Алианс в ванилата е малко, нали, въпросът е да знаеш какво искаш да играеш. Ако искаш да играеш PvP, играеш Хорд. Ако искаш да играеш PvE предимно, играеш Алианс. Това е, в ванилата така се случат нещата.
Вариант друг няма. А за това, което казвам за Стефан, не съм информиран. Въпросът е, че в момента ще играеме с някакъв вид ДКП система, където няма вариант някой да даде нещо на някой, само защото е много симпатичен. Или дори да има такъв вариант, че стане тотал. И кой им харесваш на Алианса, точно? В смисъл, харесваш визията на геройчетата, допълнителните расови умения на героите, аудиторията алианската, защото аудиторията алианската, това са, поне за мен, са хлапета, които са 15-16 до 21 годишни, нали, 21 годишни за мен също са хлапета, които не знаят какво искат, какво правят, как да го направят, защо го правят и така нататък. За мен това е аудиторията, която играе Алианс. Затова по-така възрастните хора, като нас, смятаме да играем хорда. Тук има въпрос от Катана, дали играеш в българска гилдия. И дали смяташ да играеш българска гилдия, или дали играе българска гилдия на БФА-то, или как? По принцип. Е, значи, ти си на 22, значи тамън ми бегаш от лапетата, ама тамън ми бегаш от лапетата. Виж, е колко тънко се размира. Мисля, ако си свикнал да играеш българска гилдия, значи, единствената ми молба е да ми кажеш името на алианса ти, да знам къде да дойда да те щупа от бой. Нали? Това е единия вариант. Другия вариант, идваш при нас и си супер сапорт от към танк и от към хилър, защото всички, които са джойнати към стрима, ще бъдат абсолютно съпортнати от към танк и от към хилър. Да. Чърда в аванс. Айде, чърда в аванс. Ще ти пусна конфети тук в стрима. Аз тази мисия пускам вече от 15 минути. Така ли ще се казва? Силвър Мун, в БФА-то играеш добре. Виж са, значи идеята е да започнеш някъде, защото в класика е следното. Името те следва от началото до края на играта. Направиш ли си добро име, ти си добре дошъл в абсолютно всяка гилдия. Независимо дали е българска или испанска, защото на Шазраш има много испански гилдии. Абсолютно няма никакво значение. Името, което създадеш в началото на играта, ще те следва до края на играта.
Виж са, всеки има право да избира какво да играе. Щом те радат алиансите, отиваш алианс. И аз да хамър, смак, дали тъл гном и удар по главата, това е. Крава Хънтър, мога ти кажа, че е най-слабия вариант за Хънтър. Ако ще играеш Хънтър, играеш Трол. Това ти е вариант. Но ако играеш кежуал, може да си играеш каквото си искаш. Абсолютно. Night Elf Hunter и... Какво? Night Elf Hunter и Undead Mag. Undead Mag. Сега ще дойда след малко.